След бурни дебати Общинският съвет даде предварително съгласие за нова поликлиника в Хасково. 180 000 лева помощ за земеделски стопани, пострадали при пожарите в Хасковско. Майки с деца излязоха на протест в смолянското село Смилян заради опасен път. Добър вечер на 26 юли. Вие сте с новините на ЕТВ. Общинският съвет на Хасково даде предварително съгласие за изграждането на нова поликлиника в града. Това стана след бурни дебати. За да даде повече подробности за инвестиционното намерение на заседанието, присъства и представител на инвеститора. Близо един час продължиха дебатите в Общинския съвет в Хасково относно създаването на поликлиника върху терен от 6000 квадратни метра за ДНА. Общинските съветници се усъмниха дали строежа точно на това място ще е законен, тъй като теренът е отпуснат от държавата при определени условия. За трайно задоволяване на обществените потребности от местно значение, свързани с развитието на инфраструктурата, изграждане на автогара, жилища за социално слаби и за деца, напускащи специализирани институции, както и жилища за самотни стари хора. Точка. Юристите имат думата. Изразиха си съмнения как инвеститорът е избрал теренът, не може ли мястото да се използва за други нужди на обществото в Хасково и как това ще повлияе на местните лекари. Всички са на мнение, че ДКЦ фалира в този случай. МБАЛ ще бъде засегнато страшно много. За да представи инвестиционното намерение, на заседанието присъства професор Тони Веков, председател на съвета на директорите на Сърце и мозък. Той обясни, че са избрали в Хасково да изградят първата поликлиника заради това, че тук е една от най-добрите областни болници. По отношение на конкуренцията, нашата идея е първо ние да предложим на местните лекари, който иска да работи в по-добри условия, да заповяда да работи в поликлиниката. По специалностите, които няма специалисти в Хасково, защото има такива специалности. Очевидно ние ще трябва да внесем специалисти от други градове. Много от общинските съветници попитаха защо за инвестицията не е избран недостроения хирургичен блок. Според инвеститорът строежът не може да се довърши и трябва да бъде съборен. Той също е абсолютно неизползваем вече. От гледна точка на медицинските изисквания и от гледна точка на състоянието на сградата, защото поне това, което ние оглеждахме, арматурата на самите плочи и така нататък, е вече извън бетона, компрометирана и така нататък. Кметът на Хасково Станислав Дечев обясни, че по-голямата конкуренция ще подобри качеството на услугите за гражданите. Ние като граждани в тази зала и гражданите отвън, какво ги интересува? Добрата услуга. Добрата услуга, вниманието към пациента. Всеки от вас избира ли при кой лекар да ходи? Избира. Ние ще дадем по този начин, реално, на гражданите по-голям избор къде да отидат на лекар. Тук изобщо говорим за едно предварително съгласие, в което предварително съгласие инвеститора ще извади инвеститорски клас А за инвестицията, която ще извърши. Аз съм сигурен, че ще е повече от 10 милиона. В крайна сметка с 29 гласа за, 4 против и 6 въздържали се, Общинският съвет даде предварително съгласие за отчуждаване на конкретни имоти за изграждане на високотехнологичната поликлиника. Помещенията в Младежкия център да се използват само от децата на Хасково. Това реши още Общинският съвет. Местните парламентаристи отказаха да отдадат под наем 3 кабинета на Тракия Импекс ЕОД. Дружеството е собственост на майка на съдия в административния съд. Фирмата отказва да напусне офисите си и води дела. Скандалът, че частната фирма Тракия Импекс ЕОД, която отказва да напусне помещение в младежки център, гръмна след докладна от кмета Станислав Дечев. Стана ясно, че дружеството, собственост на майка на съдия в административен съд Хасково, обжалва заповедта на градоначалника. Поредица от съдии си правят отвод, а един, който не е работил с съдията, първо се произнася в полза на общината, а два дни по-късно в полза на фирмата. Днес пред Общинския съвет Станислав Дечев заяви, че настоява помещенията да бъдат освободени за децата на Хасково. Трябва ли в нашите сгради да има търговски фирми, които да извършват каквато и да е дейност, когато функционалността за сградата е свързана с деца, обучение, нашата философия, философията на самата администрация е това нещо да бъде само с деца.
Помещенията са били отдадени на дружеството през декември 2001 година, а след това е подновяван договор многократно. Фирмата Тракия Импекс ЕООД също бе изпратила становище до местния парламент, което бе изчетено от председателя Таня Захариева. Като управител на Тракия Импекс ЕООД заявявам, че дружеството ни желае най-доброто за децата на град Хасково, а отдаването на имот, който не би могъл да се използва за творческа дейност, но от който общинското предприятие Младежки център реализира доходи, също намирам да е в полза на децата на Хасково. Общинските съветници имаха възможност да подкрепят два проекта за решение. Първият отново да отдадат помещенията на компанията и вторият това да бъде отказано и те да останат за ползване на Младежкия център. Става ясно, че договорът е изтекал, той няма да бъде подновяван, няма да има нов търг. Това нещо го става ясно от тази докладна, което означава, че дамата трябва да освободи помещението и звучи много несериозно. Постановяване на ново, госпожата да остане в Младежки център, видите ли, защото тя е много сериозна фирма, притежава 5 милиона и също време нито една фирма за недвижими имоти не може да й предложи в града друго помещение. Това звучи наистина, меко казано, несериозно. Моля? Удобно. На удобни цени най-вероятно се има в предвид, интерпретирам в момента. В крайна сметка с 33 гласа за, без против и въздържали се, Общинският съвет отказа да открие процедура за отдаване под наем на помещенията публична общинска собственост. 180 хиляди лева помощ De Minimis получиха четирима земеделци, пострадали при последните големи пожари в област Хасково. В общинските служби земеделие вече се приемат заявления за форс-мажорни обстоятелства във връзка с кандидатстването за подпомагане на засегнатите от пожарите стопанства. В момента се водят няколко кампании с различни видове заявления за държавна помощ, които се подават по местоположение на имотите на засегнатите от пожарите земеделски стопани. Едно от тях е за форс-мажорни обстоятелства и се подава към Държавен фонд Земеделие. Другите заявления, които земеделските стопани трябва да подадат, са заявления в съответните общински служби по земеделие по заповед на министъра, където е обявено, че ще има допълнително заплащане като обезщетение на засегнатите райони от пожарите. Третия вид заявления и декларации, които подаваме, това е във връзка с правното основание по член 70 и по член 69. Така че земеделските стопани трябва да разберат, че имат няколко вида заявления за подаване. Право да подават заявления имат само регистрираните земеделски стопани. Междуведомствена комисия ще огледа и ще състави протокол на всички имоти, засегнати от пожарите. След като Междуведомствената комисия изготви всички протоколи и опише щетите, които са резултат на пожарите, земеделските стопани тогава ще трябва да отидат в Държавен фонд Земеделие и да си подадат заявление и да кандидатстват заедно с протокола по De Minimis, където ще получат обезщетение специално за опожарените си площи, животни и обекти. Четирима земеделски стопани вече са получили помощ след подадени заявления на общата стойност от 180 000 лева. Вчера в общинските служби са получени още 12 заявления, които в момента се обработват. Българската агенция по безопасност на храните предприема мерки във връзка с усложнената епизоотична обстановка в Румъния и Гърция, свързана с чума по дребните преживни животни. Целта на действията е да не се допусне появата на болестта у нас. С писмо до областните структури изпълнителният директор на Българската агенция по безопасност на храните е разпоредил повишаване на епизоотичната готовност в страната. Ветеринарните лекари към областната дирекция в Хасково извършват засилени клинични прегледи на животните. При възникнали съмнения е разпоредено да се взима кръв за установяване дали е налице вируса. Провеждаме разяснителна кампания сред животновъдните по възможност да не закупуват животни от Република Гърция и Република Румъния. А също когато закупуват животните, са сигурни в здравословния статус на животните, като животните трябва да се придружават със съответно ветеринарно-медицинско свидетелство за придвижване. Също, понеже в Европейския съюз е разрешено свободното придвижване на животни, може някои от кланиците да
закупят животни за неотложно клане. Там е разпоредено да се извършва засилена дезинфекция на транспортните средства, също да се извършва клиничен преглед и след клиничен преглед на животните. Сред симптомите на болестта при животните са треска, секрети от очите, носа и устата, афти в устната кухина, сухи и напукани муцуна и ноздри, разстройство, кашлица, затруднено дишане и хранене. Чумата при дребните преживни животни, овце и кози, не е опасна за хората, но нанася изключителни икономически загуби сред дребните преживни животни. Там заболеваемостта достига до 100%, а смъртността варира от 20 до 90% в зависимост от статуса на съответното стадо. Нанася огромни икономически щети, смъртност, също загуба от продукция мляко, вълна и други. Болестта се предава чрез директен контакт между болни и здрави животни, както и чрез замърсени с вируса фуражи, оборудване, превозни средства и постеля. Собствениците могат да защитят стопанствата си, като приемат само животни с доказан здравен статус. Препоръчително е да не се търгуват животни от държави, засегнати от чума по дребните преживни животни. Опасенията са, че има в съседни области в Република Гърция срещу нашата община Ивайлоград. Затова ние приканваме по възможност стопаните да не закупуват такива животни от тези области. При поява на признаци на заболяването или съмнение за контакт с заразени животни, специалистите съветват незабавно да бъде уведомен официалният ветеринарен лекар. Майки с деца излязоха на предупредителен протест в смолянското село Смилян. Те настояват държавата и общината да предприемат мерки и да осигурят безопасност по главния път в населеното място. Сега животът на всички е застрашен от колите, които развиват високи скорости. Смиляна е единственото смолянско село с естествен приръст. Днес голяма част от младите майки в селото заедно с децата пресичаха многократно опасна улица в знак на протест. Двукилометровият участък е републикански път към град Родозем. Колите, които минават през улицата, карат с бясна скорост, изпреварват се неправилно. Това е всеки ден, по много пъти на ден. Даже мисля, че преди две седмици на Чичо ми, както си ходеше по улицата, защото нямаме тротуари, една кола го закачи с огледалото по ръката. Така че много-много случки има, страшно много случки, е много страшно. Постоянно котята, минаващи кучета са убити от коли. Освен това малко дете, имам дете, тинейджър, което е на 16 години. Всеки ден се притеснявам това дете как се прибира от горната част на селото до тази част на селото. Единственият вариант, за да се стигне от тук, например, до центъра на Смилян, безопасният вариант е с кола. Пеша, това не е безопасно. Хората припомниха, че преди две години кола е убила техен съселянин. Убедени са, че ако не се вземат мерки, е въпрос на време трагедията да се повтори. Затова изпращали неколкократно подписки до Община Смолен и Агенция Пътна инфраструктура. Близо 5 години се борим с това нещо да има тротуари, по които децата ни и ние спокойно да се движим до детската градина, до училището, до центъра, защото вие виждате, че ние се движим буквално на пътя. От 4 август майките ще преминат към ефективни протести. Тогава ще затворят пътя за 3 часа. Предстои 1, 2, 3, 4, 5 пъти да затваряме пътя, който свързва Родозея, Мадан и така нататък с Смолен и останалите села. Ще затваряме пътя, докато не постигнем това, което желаем. Постоянни повдигнати пешеходни пътеки, тротуари, пътна камера, пътни знаци. Кметът на селото Чавдар Червенков каза, че напълно подкрепя протеста на майките. Ети ви ще търси отговори от АПИ и местната управа. Парламентът възложи на Министерски съвет програма за предоставяне на компенсации за бизнеса заради високите цени на електроенергията. Според ресторантьори, ако помощта се забави, може да се стигне до съкращения в бранша. Към 15 юли цената на електроенергията на свободния пазар се повиши и достигна между 1000 и 1100 лева за мегаватт час. Сметките за юли все още не са ясни, но от ресторантьорския бранш имат опасение, че те ще са много високи. Надяваме се тези цени да се нормализират и всичко, което е над допустимата норма от 200 лева, да бъде компенсирано от страна на държавата, иначе предстоят наистина големи фалити не само в нашия бранш, тази цена е за всеки един бизнес, на който е на свободния пазар. За компенсация от страна на държавата вече са водени преговори в Комисията по енергетика в Народното събрание. По-късно парламентът реши в срок от 7 дни да се приеме програма за предоставяне на такава. Комисията е гласувала всяка сума, която е над 180 лева на мегаватт, да бъде компенсирана от страна на държавата.
противен случай отново ще се стигне до освобождаване на персонал. Имаме много персонал, който е ангажиран в момента и ако голяма част от печалбата, която сме изкарали, отиде за плащане на електроенергия, разбира се, то трябва да се компенсира от някъде или трябва да се съкрати персонала, или да се намали качеството по някакъв начин на предлаганата услуга. Кадиров даде за пример условията, в които работи бизнеса в други страни в Европа. Цените на тока на свободния пазар в Германия и Холандия са два пъти по-евтини от нашите. Нали, ако сравним тези икономики с нашите, нали, знаете за какво става въпрос. По този начин нашият бизнес не е конкурентоспособен на свободния пазар в Европа. От бранша се надява след предприятите мерки компенсациите да бъдат изплатени на време. Припомняме, че ресторантьорите бяха и в стачна готовност при отказ да бъдат изплатени компенсации. 68-годишен турски гражданин, превел двама афганистанци през българо-турската граница, остава за постоянно в ареста. Това реши районен съд Свиленград по искане на прокуратурата. По искане на районна прокуратура Хасково, териториално отделение Свиленград, съдът взе мярка за неотклонение задържане под стража спрямо 68-годишен турски гражданин. Той е привлечен като обвиняем за това, че на 24 юли 2024 година в района на граничната пирамида в землището на свиленградското село Сладун е превел нелегално през границата от Турция в България двама афганистанци. Те искали да влязат в България, но не разполагали с документи и разрешение да пътуват в Европа. Двамата се свързали с каналджии, които се съгласили срещу сумата от по 3000 евро на човек да ги преведат нелегално. На сутринта чужденците били закарани с автомобил в близост до турско-българската граница. Оттам продължили пеша, водени от турския гражданин, който ги превел нелегално на българска територия. По-късно същия ден те били заловени от служители на гранична полиция. Районен съд Свиленград е преценил, че от събраните по делото доказателства може да се направи обосновано предположение, че 68-годишният мъж е извършил престъплението, за което е привлечен като обвиняем и съществува реална опасност да се укрие или да извърши друго престъпление. Взетата мярка за неотклонение може да се обжалва пред окръжен съд Хасково. На сесията на Общинския съвет кметът Николай Мелемов тържествено връчи отличията почетен гражданин на Смолян на художника професор Рушко Челебиев и общественика Георги Милушев. Двамата получиха и парична награда от по 1500 лева. Професор Рушко Челебиев е известен художник, монументалист и преподавател в Националната художествена академия Николай Павлович. Негово дело са емблематични за Смолен монументални обекти и мозаични платна, като този в Общинска администрация и Младежкия дом. Присъствието на близки и приятели с бурни аплодисменти, професор Челебиев получи най-високото отличие на община Смолен. Бях загубил надежда, че това нещо може да ми се случи, но така или иначе след третия път нещата са на лице. Разбрах, че Светозар Кананджиев се е ангажирал с организирането на инициативен комитет, така че си позволявам да му благодаря първо него, да благодаря на тези, които се включиха в този инициативен комитет. Знак на благодарност професор Челебиев подари на Общински съвет икона на Свети Висарион Смоленски. Съставане на крака присъстващите в залата посрещнаха и 96-годишният Георги Милушев. Той без никаква чужда помощ стигна до подиума и развълнуван изчете саморъчно написаното си слово на благодарност. Признанието и благодарността за приноса ми за мен са най-големата награда в живота ми и ме стимулират да дам още нещо до края на дните си. Най-сърдечни благодарности към всички вас. Благодаря. Милушев е главен инициатор за построяването на паметника на Христо Ботев в Смолен. Със собствени авторски усилия и средства създаде бюст паметници на Васил Левски и Георги Раковски. Те са монтирани на централни места в града като дарения за всички смоленчани. Предлагат началникът на районната служба пожарна безопасност и защита на населението в Свиленград да бъде удостоен със званието почетен гражданин. Номинацията за главен инспектор Ивелин Тонев е заради героизъм и професионализъм, проявени при огненото бедствие в региона.
Главен инспектор Ивелин Тонев да бъде удостоен със званието почетен гражданин е предложил кмета на Свиленград Анастас Карчев. Сред мотивите на градоначалника са героизъм и професионализъм, проявявани винаги при тежки пожари, сполетели през годините общината. По време на огненото бедствие преди седмици, жители на Свиленград също наблегнаха на отдадеността на началника на пожарната. Положителните публикации в социалните мрежи тогава той коментира така. Да, видях я вчера, за което съм благодарен на хората, че оценяват не само моят труд и труда на тези момчета, които са зад нас, защото в крайна сметка и те много дадаха, страшно много. И те са много уморени. Предложението на кмета Анастас Карчев вече е прието единодушно от постоянните комисии в Общинския съвет Свиленград. Най-малкото, което можем да направим за главен инспектор Тонев и да му покажем дължимото уважение и признателност, е да го устоим със званието почетен гражданин, посочва още градоначалника на Свиленград. В сряда местният парламент ще вземе решение дали да удостои пожарникара със званието. Средно по 1000 туристи на месец посреща регионалния исторически музей в Кърджали. Това сочат данните на културната институция за първото полугодие. Близо 6000 са туристите, посетили музея в Кърджали до края на месец юни тази година. Най-голям наплив е отчетен през последните два месеца. След ужасните години на COVID, плавно нещата тръгват нагоре и има един постоянен интерес на хората към това, което пази музея в Кърджали. Наплив има и в момента. Так му приключваме с разходката, впечатление абсолютно всичко. И добрия гид, който имаме, изключително интересен разказ и експонатите, които има в музея и самата сграда на музея е доста впечатляваща. Най-вече сградата, експонатите и много за бита и културата на местните хора, като са обитавали района. Има уникални експонати. Препоръчвам на повечето хора, които посещават Кърджали, да видят музея. Ние сме от Северна България и ми беше интересно много носителите, като почти цялото семейство сме и в момента танцуваме народни танци. Освен туристи от страната, културната институция се радва и на интерес от чуждестранни групи. Често те съчетават посещенията си на Перперикон с тези в музея. По тази причина очакванията са през следващите месеци наплива да се засили още. Така се разделяме. Хубава вечер и приятни почивни дни!